40 хиляди лева! Ето това е! Кажи ми нещо! Кажи ми нещо, мило! Играл смело и спечели! Жоро Винаров от Кюстендил съм. Имах уникалния шанс да спечеля 40 хиляди лева от играта Пътя на мечтите. Играх до край, борих се и спечелих. Много се радвам да се запозна с тебе, Жоро! Прекрасна игра! Игра страхотно! Направи напълни душата! Предаването ме доведе билета Бинго милиони 4 в 1. Когато спечелих 40 хиляди лева, още не можех да го осъзная. Емоцията беше огромна. Остава едно преживяване, където ще остане до края на живота ми. Пожелавам на абсолютно всички хора да имат моят късмет и да усетят тази тръпка, но за да стане това, трябва да играят редовно и да рискуват, защото който не рискува, не печели.